Туринабол. Както ви обещах, в днескашното видео ще говорим какво е туринабол, как се използва, какви странични ефекти има, всичко за туринабола, понеже много хора ме питат. Ще започнем от там какво съдържа вътре. Активната субстанция е 4-хлорохидрометилтестостерон, 10 мг. Има тук активна субстанция в тази Genetic Life Science. Сега ще покажа вътре какво представлява. Ето вижте, отварям и вижте формула, абсолютно всичко. Имаме и рецепта с аптечно качество. Всичко се внася от Индия. Оригинал. Така, сега, къде се поставя в таблицата с стероидите? Значи, това е един по-модерен вариант на метан или метандостенолона. Знаете всички метана, един от най-мощните и коварни стероиди с много странични ефекти, но пък много добър за покачване на мускулна маса. Този туринабол е един по-модерен метан, той стои в таблицата между оксандролона, така наречения анавар, и метана. Де-факто е по-силен от анавара и малко по-слаб от метана, но няма такива странични действия като метана. Има много малко андрогенни свойства. Така, за жени в цикли за маса 5-10 мг на ден макс, за състезателки 20, не повече. Лечебни дози за мъже между 20 и 30 мг, за кондиционно трениращи 40-50, за състезатели може да стигне и до 80 мг на ден. Така, в комбинации с стероиди за мускулна маса може да се комбинира с енантат, сустанон или енантат и дека или сустанон и булденон. Това са за покачване на мускулна маса, чиста мускулна маса. В комбинация за релеф също може да се използва с винстрол и примабуан или с винстрол и булденон. Сега, при профита и по-сериозни състезатели напреднали, които имат стаж с стероиди, с тренировки и така нататък, най-якият цикъл е туринабол с тремболон и мастерон. Това е цикъл чук. Няма такъв цикъл. Чиста мускулна маса, боди рекомпозиция, уникално действие. Нали, като си има напред, че може да се взима между 6 и 12 седмици, но след 6-та седмица трябва да се взима някакъв комифен, провирон, някакви протектори, както и за черния дроп, ако някои имат по-слаб черен дроп, така и за ароматизацията. Но Вадекс или Аримедекс трябва да се използва задължително. Така, пак казвам, не повече от 10-12 седмици цикли и не по-високи дози от 80 мг. Сега,